аз съм Ина Ямалиева Вълкова и сега ще ви разкажа притчата за водопровода. Далече, преди много години, в едно малко италианско селце, близо до красива долина, живеели двама млади и амбициозни братовчеди – Пабло и Бруно. Двамата били много големи приятели и много големи мечтатели. Може ли с часове да разговарят за мечтите си? Как те ще станат най-успелите мъже в селото? Те не се страхували от работа. Само търсили възможност, която ще им помогне да постигнат целите си. Един ден възможност се появила. Кметът на селото решил да наеме двама души, които да носят вода от езерото в планината, през долината, та чак до селото. Плащането ще бъде според количеството вода, донесена в селото. Пабло и Бруно ентусиазирано се захванали за работа. Всеки ден, от сутрин до вечер, те носили кофи към езерото. Работили здраво да носят вода до селото. Вечерта се прибирали вкъщи с заработените пари. Бруно бил доволен от парите, които печелил. Той бил сигурен, че с тази заплата ще осъществи мечтите си. Бруно мислил да увеличи печалбата си, като носил по-големи кофи с вода. Той вярвал, че увеличавайки дохода си, скоро ще може да си купи крава и къщата на мечтите си. Но Пабло не бил удовлетворен. В края на работния ден ръцете и гърба го болели. Чувствал се уморен. Изтръпвал при мисълта, че на следващия ден пак трябва да мъкне тежките кофи. И така до края на живота му. Заклеил се да измисли по-добър начин за пренасене на вода от езерото. И скоро ми хрумнала идея. Той си представил как строи водопровод, по който водата стига от езерото до селото. С този водопровод той щял да може да носи повече вода към селото, без да се налага да мъкне тежките кофи. Той бил много ентусиазиран и направил план. Разбира се, още на следващия ден Пабло споделил идеята с приятеля си Бруно и го поканил да построят водопровода заедно. Бруно сметнал идеята за налудничева. Всичко, за което той можел да мисли, е как да изкарва пари днес и по-бързо. Той смятал, че строенето на водопровод ще го забави и ще отложи постигането на целите му. Вместо това, Бруно започнал да носи по-големи кофи и да се движи по-бързо. Той бил сигурен, че по този начин ще изкарва повече пари. Пабло все пак решил да построи водопровода, макар и сам. Планирал половин ден да носи кофи, а през останалото време и през уикендите да строи своя водопровод. Той осъзнавал, че няма да е лесно и ще отнеме време. Давал си сметка, че може това дори да са няколко години, но мислял само за резултата. Всеки ден той ходил на работа, носил кофи с вода, както преди. Но след работа и през уикендите той отделял време да копае твърдата почва, за да построи своя водопровод. През първия месец почти нищо от работата му с водопровода не личало. Бруно и съседите му се подигравали. Дразнили го, наричали го Пабло тръбата. Но Пабло не се отказал. През това време доходът на Бруно нараснал. Той си купил крава и по-голям дом. Стандартът му на живота се повишил. Прекарвал свободното си време в бара, наслаждавайки се на упоритата работа. Той все още не осъзнавал, че тялото му е изтощено от носенето на тежки кофи всеки ден. Той увеличил размера на кофите си до един момент, но напоследък забелязвал, че вече не успява да ги носи така бързо и така пълни, както преди. Успявал да носи все по-малко и по-малко вода. И то без никакъв ентусиазъм. Месец след месец Пабло строил своя водопровод. Минала година, след това още една, каналът вече бил изкопан до половина. Така разстоянието, което Пабло трябвало да изминава, ставало все по-кратко и по-кратко, а водопроводът се строял все по-бързо и по-бързо. И след още половин година, най-накрая водопроводът бил готов. Пабло спрял да носи кофи на ръка. Водопроводът носил непрестанно вода към селото, дори когато той спял, почивал си или се забавлявал. Той печелил повече пари от всякога. Бил щастлив и горд от себе си. Неговият доход течал, както течала водата по водопровода. Историята за Пабло и Бруно е отражение на живота. Работите им представляват това, което повечето хора правят за пари. Бруно използвал времето си да носи кофи. Той разменял времето си за пари и носил кофи всеки ден. Увеличавал размера на кофите и забързвал крачката си, както повечето хора вземат допълнителни часове работа или се хващат на втора работа. Увеличаваме кофите си, като получим повишение, което означава да прекарваме и повече време на работа. Повечето хора разменят времето си за пари, но всички знаем, че разполагаме само с 24 часа в денонощието.
Трудните времена настъпват, когато вече не можем да разменяме времето си за пари, поради болест, съкръщение, пенсиониране или друга причина. Тогава нашия доход спира. Нека разгледаме какво направи Пабло. Вместо да изразходва цялото си време в носене на кофи, той отдели от времето си да изгради водопровод. Знаел, че водопроводът ще му донесе непресъхващ доход, който се мултиплицира докато работи. Той знаел, че един ден той вече няма да може да разменя времето си за пари. Знаел, че единственото, което трябва да направи, е да работи усилено за построяването на водопровода. Пабло ни показа, че за да имаме доход, не е непременно необходимо да разменяме време за пари. Има и по-добри начини. Ами ти? Искаш да си като Бруно кофата или като Пабло водопровода? Историята продължава. Пабло вече бил богат и много уважаван не само в селото, а и в цялата страна. Пабло успял да си отговори среща с Бруно. Бруно, идвам да ти поискам помощ. О, я не се подигравай, отвърнал Бруно. Не съм дошъл да злорадствам. Дойдох да ти предложа да станем партньори, казал Пабло. Трябваха ми повече от 2 години, за да завърша първия си водопровод. Но научих толкова много през тези години. Вече зная какви инструменти да използвам, къде да копая, как да полагам тръбите. Разработих система, благодарение на която всеки следващ водопровод ще се строи по-бързо. Но аз не искам до края на живота си да строя водопроводи. Ще те науча на всичко, което знам за строенето на водопроводи. А ти после ще можеш да научиш и други хора, а те други. Само си помисли, можем да печелим малък процент от всеки литър вода, който тече по нашите водопроводи. Водопроводът, който построих, не е краят на моята мечта. Той е само началото. Искам да построя водопроводи по целия свят. Бруно най-накрая схванал голямата идея, прегърнал стария си приятел и приел ръката му.